През просото започва с една сензационна публикация на вестник Уикенд. Веско Маринов спал с монголц. Веско, Веско, не съм очакал такова нещо от тебе. Ама Дрък, не е това, което си мислиш. Веско само е бил съквартирант на монголски студенти от консерваторията. Аз специално издирих един от тези монголци и ето какво ми разказа той. Монголец? Да, так не го ми ги че, а то не ги че ми чори. Дори в Монголия от край време знаят, че по света талант като Веско Маринов няма втори. Няма! А сега ще разгърнем вестник Телеграф, за да разберем какво означава раздвоение на съзнанието. Това е момичето на броя от 8 септември. Представям ви Теди на 22 години от София. А сега да видим момичето на броя от следващия ден, 9 септември. О, чудо! Само за 24 часа вестникът успя да снабди Теди с нова самоличност, възраст и местоживеене. Представям ви Моника на 24 години от Варна. Ай, честито! Като я гледам, човек Моника, направо е удрала страницата на Теди. Такива невероятни превъплъщения не се срещат всеки ден. Това вестник всеки ден заглавие като следващото се среща ден след ден. Големият епш се познава по безименния пръст. Ай, чуга, бе! Тали това означава, че Митю Пищова няма други пръсти, освен безимени? Ай, б***и, б***не, б***и, б***и, целия свят. 3369 жени са много нещо. Според мен това е среден пръст за книжовния български език. Не си прав. Понякога от вестника обръщат внимание и на културата. Ей, това заглавие го доказва. Сине, сине, ожениха дъщеря си. Не те разбрах. Е, това е все едно да напишеш без радио не мога, пя в арена армеец. Или Дим да ме няма, тръгна на турне. Все пак, честито на сине, сине, познати още като дуета Севдалина и Валентин Спасови. Завършваме с вестник Телеграф, който ни представя един дует, любим на цялото мъжко човечество. На тази халба и липсва само един сутиен от пържени картофки. За вас на здравица вдигнаха Васил Василев малката халба. И Димитър Рачко голямата глътка. Димитър Рачко голямата глътка. Както каже големия Тодор Колев, трябва да си казваме нещата право в очите. Да, как съм в живота, искаш да кажеш. Да, момент, само че ми звъни телефона. Да? А, окей, разбрах. Зуйко, бареха се едни третокласници. Така? Искат да им върнеш хумора, който използва преди малко. А, така! Защото той хумор бил между трети и четвърти клас. Иди ти да им го върнеш. Ще ми го върна, няма... Ще ми го върне след предаването. Да. А, той бил от зажи за второкласници. Окей.